Gde, naljuža se s njom, kaj slagaš pamperse. Ja se da kaj. I, ta ti slagane, cocka pamperse li ima mamo? A? Pamper ima za opusti. Eto go, ta ti slagane, tatuanka pamperse. Ти искаш ключи с светкавицата. Що са светкавиците? А, ти на камерата не можеш. Аз на камерата снимам. Ще е малко тъмно. Еми да светна ли лампата? Ще да натиснем корема. А, така. Има И? корема. Близа корема. Нагласи ли е хубаво? А? Мунка! Та патка, я дай пушката да застреляме. Да я разхъргаме перушилята на патката. Ай, Бута. сега да изтириш на ръкомбите. Ей, стига, че нямам повече памперси. Така вчера ми прави номера. Айде да приказвай нещо. Пиши. Много си хитър ти. Я поскача ти малко и айди да обличам. Да не така малко да поскача. А да видим, аз се задържа на крака. Ай. Де си свиорка? Айде. Оп. Не, ще да паднем. Чакай да мина с е така тук от тази страна, защото да ви снимам. Чавен си крадливо си ко. Чепенце. Опа. Е, кадурец вече. Бе. Задържа Браво. се на кака. Оп. Браво. На мунка. Айде, оп, оп, оп. Айде малко да ходим. Гледай там. Я да ви двамката така. Я се доближи до нея, нейната мусорна до твоите. Чакай, че полата ми стигна. И... Ти знаеш как ще оповръща още малко ако. Смотри, тук е на Красимир. И чакай, чакай, така да ви Тя не доближа. са събрали с Красимир двамата. Ви глупости. Мали, виж, три слоя гуша са види тук. Гуши. Гушинка има така. Айде, стига вече. Кажи нещо за чао. Ай, направи един заден мост, айде. Айде, за чао един заден мост. Тя няма да ще. О, кой плачка? Що така Айде, си? тати, кажи нещо за чао и да спирам. Айде, Тати. кажи чао. Чао, чао. Айде, фани ръчичката на мята и тя. Чао, Айде. чао.